Здравейте, аз съм Мистер Геймър и тук с мен са Лимон БГ и Зак. И днес ще продължим да играем в Зак сервера. Он е шубраката. То на Creative Тома. Че това си. Не съм чит. Това нищо няма да ни го има с нас. За да ти спра това, лавата. Няма да имаме хора. Аз вижте да съм. Аз мисля... Това да умра. Нещо. Няма нищо. Нищо нямаме. Дисконектно. Люба. Трябвам сървъра тогава. Що? Бронята си у мене. И моята. Всичко изчезва. За какво ти беше да пускаш на креатив? Някой ваш сървър. За какво ти беше да пускаш на креатив? За да ти спра лавата. Това лава, бе. В мината ти. Не ме интересуваш тази лава. И ще я трябвам сървъра да го трябва. Ели? Това си мастията, дай да го прекопирам сида. Не Си да го ти имам, кажа. дай де! Баси лошия приятел. Минус. Няма. Минус 18,50. Чакай. И минус 100, 203. 18,50. 33, 33. 69, 54. Това ли? Да. Айде. Натискай пак ще одим от мини. Баси майката. Аз ще... Аре, стената. Не го е същия си. Папочина на Creative. За да счупа ония черния блок. Защото часа си дойде. Преба сървъра, бе. Направо го съсипа. Еми, изтривам го. Като съм го съсипал сървъра, да го изтривам ли? Так му бехме се развили. Без читване. Ето се самоубия. Сега съм в лавата и аз нямам нищо. Всеки се няма нищо и готово. Аз имам броня сам. И аз имам. Не люба играйки очаква сервера. И къде си? Изтривам на вас, тук не ви харесва. Ето, Тък влизаме. паднах от високо. Не Любире. Справяте 50 часа, аз съм си в моя Ето сервер. аз съм си в леглото. Да го изчатрия ли то сервер? Влизам при Денис. И аз. Ма ти свързал ли си с интернет на Иван? Да. Аз тока нямам. Ти включи ли си Лимон интернет? Да. Включил съм. Я виж. Ето. Даже ми е догоре. И аз. Изчакайте. Я да се създам нов сервер. Изчакайте, Няма бе. смисъл. Създавам. Няма смисъл, не сме се развили. Влизам си в нов сервер. Бе ти се като Ще щеш. развия в него. Остава небо. Още настройки. Вота, леко, само. Продължаваме. Чай се да вземем пак тия неща. Чакай, стой. Диамантите и тия, аз сега нямам експи. Ама има ли нещо в честа изобщо там останало? Ей, Лимоне, се уди, бе. Яго! Ей, Лимоне. Не се ли гави, момче? Стига уби, бе! Ей, няма ма чува. Само аз се чувам. Има само две легла. Стига са бихте уназе. Има само две На легла. втория етаж. Върни му си кирката. Не връщам. Долу мината, къде ти е мината? Не, бавни овръй. Вземи си кирката, що? Има още две легла. Любо, ела си лягам лягам тук. Ето ви Любо. Кирката пред те, момче. Упи, тирче. Аз легам до бъче. Врей долу наказан. Кумняци. Сега аз ли си създам нов сервер? Не, бе! Не, да не ще. Лева, бе. Няма за спи. Легни, бе! Стига, бе! Се слез надолу и да изнасиля. Любоко говори глупости. Стига, мръдни. Мирни. Добро утро, пияница. Къде ти е мината? Ената ме е отзаде. О, до не. Зомбита има. Идеално, майка.
Оте, пиленца, при батко, да ми папа сладко. Какво става тук? Малко соп идва към Любо. Кажи къде е, искам да го убия. Какво е пенен с малко? Аз съм умина. Ти еба, мама ти. Заки. Ешка не мога да удара този букук. Аз трябва Селенско ли е? Как не мога да удара? Умори. да идвам, не взимам айрона от там. Чакай, че забравих да си взема храна. Влизам надолу. Има колба. Бе, букук. Тук има вода някаква. Аз се изпиках. Майко. Аз ще изключа зомбите, защото може да има крипари. Пада ми батерията. Айде, Любо, няма игра. Къде е заряден? Къде е? Кой е плейса кабела? О, бай, Любо, ще ме умориш. Ела да видиш, ма. Ето. Къде е този? Дай то. Винаги. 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 Аз трябва да Ще не го изнасям мината. Заради Любо. за да ти взимам ресурси. Кой ще купае с мен? Аз. Не, аз съм... Пуснам с Денис. Играй така на храница хартия. Не, вече съм с Денис. Аре, ма. Чакай. Айде. За теб съм. Камък, ножица, хартия, не че ще филма. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Аз бия. Пайка ти да. Купай си сам, наказвам си пак. Курви. Макай се от тук. Идвам с тебе, мистер Гейм. Нямам торчове, буклуци. Кое ще вземи? Ти вземи си, бе. И аз вземе. Като Любо бабе, не може да се вземе торч. И ти не си. Не, връни се, бе. И аз вземе. Връни се, бе. Тук завиваш, бе. Я трион се. Нямаме нищо. Безсмислено. Аре, стига, Имаме броня. Седи, бе. Седи, бе. Аз съм... Ей, то Любо засипа пътя догоре, бе. Само заради един тъп айрон. Ай, почвай надолу. Та градина не си управа от 100 години. Не усидвай за това. Добре бе да ти набера, ако ще. Аз играя без трева. Учето ти седи отгоре на пилона. Да си го ударил. Чисто прибия. После ще му убие кучето си. Помниш така ме убие един път. Мамата, ако го убиеш. Имаш ротън флеш. Абе, аз какво ще и да взимам? Торчо. Диаманти не. Не, глей. Честна дума. Не ми хареса. Ми да ти харесва. Кучето ти стои отгоре на честа, не мога. Редстоун от твоята страна, Любо. Като ти не харесва, се маха от тук. Добре, се дам нов. Ние с Денис ще си оцелявам. Много ти здраве. Все по твоите са по-добри. Имаш дъжта злато. Ти си милионер, значи. Имам 1 лева, ще си енчант на това. Лазолит трябваше да взема. Същия притони, къде е. Денис, не е ти го прецака. Ей, човек, просто ако искаш да читнем всичко. Диаманти! Взимай ги, ба. Взимай ги. Добре, не. 1, Пас забрах какво ще взимам. 2, 3, 4, 5. Хора, аз много бързо намерям диаманти. Вие викате, че читвам. Бас не спасвам. Ще опускаш ли зомбитата? Има крипари. Има крипари, ще ми гръмнат къщи. Не, че ще си таком Ако съм. това ще този грибен, да се ви хареса, ако така ще се... Много малко. Абонирайте се за мен и му дайте палец нагоре и чао! Бай-бай!